Здравейте всички! Днес, първо се извинявам, че този клип ще го кача с закъснение. Разбира се, с закъснение ще направя нещо. Но този клип ще бъде на CSGO, ще играя мини-геймс в момента, както виждате, съвсем сам. Затова, че съм качил с закъснение, ще кача някой бонус клип скоро. Сега не казвам какъв ще, но имам планове. В момента играя мини-геймс, както виждате, пирати срещу пирати, Pirate Wars. И идеята тук е всъщност да си взривим корабите. Също така искам да ви кажа нещо интересно, ще правя giveaway. За тези от вас, които не знаят. Наскоро се навършват 2 години, откакто съм в машинема. Така че... Опа, тук се бъгна нещо. Така че се надявам да... Нищо не се надявам, пълни глупости в момента говоря, не мога да се концентрирам. Това байонет не е моята от сервера. Но съм имал и аз байонет, беше доста готин. Жалко, че го трейднах. Ще направя giveaway сега, сериозно вече. Ще направя giveaway на Flatout 2, която ще бъде, както предполагам, повече от вас са играли, доста готина игра. Една от най-забавните игри, които съм играл през детството ми. И също така ще направя... О, бутнах им кораб. Ще направя giveaway на някакви други игри там, които са ми в инвентара. Общо ще раздам 3 игри, по този случай, че се навършат 2 години от както съм в машинема. За да ви по някакъв начин да ви се отблагодаря за цялата подкрепа през цялото това време, може би вече 4 години снимам геймплей, ако не и повече. Така че просто искам да ви благодаря, хора, за моралната подкрепа, за всичката подкрепа, която не е толкова умря, която нали, имам от вас. Затова ще ви раздам 3 игри. Сега се чуете как, нали, разбира се, как да ги получите тези игри, как да се включите в giveaway-а. Много е просто. Само, че този път няма да ги раздавам по YouTube или по Steam или по нещо игрите. Мисля този път да бъде по Facebook. Така че долу в описанието на клипа ще има една снимка. Предполагам някаква снимка свързана с машина, мен нещо такова. Не знам, може да бъде снимка на газа ми, ще си измисля какво ще бъде. Долу ми се самоуби. Която просто трябва да харесате. И по този начин се включите в giveaway или да споделите както искате, споделете, харесате, няма никакво значение. И по този начин просто ще ви пиша във Facebook, като тегля giveaway накрая и ще ви дам. Ако искате, мога да го снимам отново, макар че това е най-скучното нещо, което... Между другото забелязах, че клиповете, нали, които са на giveaway-ове, са доста гледани. Клиповете обаче, които всъщност показвам на кой давам играта, са малко гледани. Така че... В смисъл, вие кажете, ако искате да видите, нали, как да тегля победителите, предполагам, че не е много интересно през random.org. Не, кой знае какво. Този сервер мога да ви дам IP в... Също ще направя така, ще ви го покажа тук. Ето сервера. Това е IP-то на сервера. Копирайте си го, ако искате, паузирайте си, някакви проблеми. Някой ми пише по Facebook в момента. Колко непрофесионално от моя страна. Ако пишеш ме инвайтна да цъкаме. Раз в момента нищо не правя. Stay on your ships. Noob. Окей. Само да ви се похваля, взех си маузпад за първ път 100 години на сам игра с маузпад, дами и господа. Всъщност, откакто снимам клипове, никога не съм играл смисъл с маузпад, откакто снимам клипове. За първ път, откакто снимам клипове, игра с маузпад и тук ще забелязах, че ми пречи на микрофона. И малко ми пречи като цяло. На SteelSeries ми е маузпада, някакъв обикновен, взех го от пулсара. Оле, шитнига, шитнига. Ще оцелем. Аре, бе, копале. Фак. Ооо! Той пич ме уби, обаче и той умря. Ха! Падаш с мен, жалък. Окей. Този сервер е доста забавен, защото реално не трябва да се напрягате някакви сложни неща, просто се забавлявате. Доста забавно цъкате с приятели. Както виждате, аз в момента не цъкам, защото я нямам приятели. Не, имам приятели, с които да цъкам, но се опитам да бъда забавен. И нещо малко ми цепи, което много ме притеснява. Да... ето прайс отново. 60 фрейма. Ело така е. Оу, шит, нига! Оу, шит! Окей. Така казах ви за giveaway, дами и господа. Сега малко ще се покефим. О, то ще го закорим. Оу, шит! Бадас! Мотфак. Оу, то закорим като нещо. Аре, ба! Аааа! Как направи, ба? Едно, жалък, тачка към. О, потъва! Големият кор потъва! На този мап ми е един от любимите всъщност в мини-геймс, доста готин. What? Този пич откъде падна въобще? Окей, ще се върнем с следващия мап. Тъмъж ще поговорим за нещо, за което исках да говоря.
Ето ни, дами господа. Макар че забравих за какво. О, не, не можах да се кача. Идеята на този мап е, който първо стигне до това по средата. Всъщност избира на кой мап ще играем тук отгоре. Той има доста мапове в този мап. Доста странно. Inception. Mapception. Това сега е... Оу, шит, това какво беше? Това глас ли беше? Какво беше? Аз съм го забрал. Това също не знам какво беше. Ама почва да падат неща. Фак, книга! Нещо ми... Не знам дали ми лагва 70 пинг, не е кой знае колко. То ти пиш си мисля, че ако остане тук просто... Всъщност да, всъщност аз можеш просто да седа на едно място. Окей. Okay. Я не е трябвало да правя бъни хоп тук. О, колко съм заблуден. Малко да удара микрофона така, защото... Опа, пичага! Вижте го, е! Дали ми мога спектейтвам друг, защото само той е жив. Браво, бе. Най-лудия. Дори не мръдна през цялата игра. Гледай го. Браво, бе. Корее. Е сега. Е сега вече. Сега вече. Деба, пак не успях. Алеле. Нищо. Да, понеже съм с нови маус пат, имам някакво оправдание, че не мога да си мърда мерника как трябва. Айде, тук дали ще се справим. О, фак, защо? То как въобще отида там толкова бързо? Ба си наглия, окей, мен ме изнесаха. Явно. О, това ще е най-забавният мап, който съм виждал направо. А, убийте го, е! А, сериозно ли? Добре. What? Окей. Окей, е ся, е ся. Цак, цак, цак. О, пак не успях! Бях толкова близко и всъщност толкова далече да е. Имах всъщност... О, този мап всъщност е много готин, много кеф. Всъщност исках да говоря за нещо, обаче забарах какво беше и ако се сета... Та песичка не знам каква е. Чуйте песничката, бе! Е, копалето ме закла, майка му. Само тона ще остана. Това звучи като парти бой или нещо такова. Окей. Аре, убийте го просто, бе! Вижте, само един от нашите срещу целият техен отбор, никой от техните не умря. Ние сме 4 човека също с нашия отбор. О, ето вижте, имам асистенция. Нига. Вижте как влезна вътре. Той е някакъв лудак наше. Окей. Okay. Да, явно изглеждам доста жалко в сравнение с този пич. Няма проблем. Свикнал съм. Holy shit. Holy shit. Oh, what? То пичага е много хардкор. Представете ли си целият отбор да ги избият? За малко, за малко. Гледайте, гледам го, гледам го. Оооо! С само едно в три. Уау, нига. На този между другото Джеф е голям бакук. Винаги игра в 100 сервер. Едно в две, дами господа. Заден бъни. Вот, гонат го. Е, това им беше. Ето пичага наистина май ще ги бие. Да, още 30 секунди има. Не мисля, че е чак толкова ентертейнинг, но сега този пич да видим, дами и господа. Изстрелва се през кенана. Скача в другия кенан. Явно отново ще се изстреля. Не, не се му се получи това, което се опита да направи, но в момента оцелиха го с нож. Само на един хит, дами и господа. Тук няма fall damage, така че всичко е под контрол. Сам срещу двама. Разминаване тук, дами и господа. Тип гладиатори, тип нещо си средновековно, което няма нищо интересно в него. Сега този пич вече...
спрямо се скоростта и Round Draw успя да оцелее сам срещу цели. Там не мога да ги преброя колко човека, но беше сорта на 7-8, беше са 5 само, защото има Team Balance, Нига. Не да мога майка. Так. Да сетих се между другото, какво искам да говоря. Та песичка просто. Сериозно ли това ми спря скоростта? Окей. Okay. Всъщност исках да говоря за... Като цяло хората, които... Дотява майката, парас. Като цяло за хората, които снимат клипове и които са започнали и някой им се подиграва по клиповете, по коментарите и така нататък. Са, много пъти съм говорил за хейт, но за точно такъв хейт не съм говорил. Честно казано, в смисъл... Та песичка е ужасна просто. Просто миде. Вижте как го направих това. Просто та песичка е ужасна, разбирате. Аз не мога да се концентрирам. Добре, ще спрем след песничката. Ще продължим след песничката. Така мето ме тук, защото мини гейми са постоянно пускаха онзи глупав мап, който само издава някакви тъпи говнарски... Окей, това беше много жалко, което го направих тук що. Звуци. Та тук вече мога на спокойствие да коментирам това, което за което исках да говоря. Първото, което знаете, че много пъти съм говорил за хейтерите. И това е нещо, което всъщност всеки говори за това, вече най-баналното нещо, за което всеки е говорил. Обаче, напоследък ми направих впечатление, защото предполагам повечето от вас, които ме следят, знаят, че аз не гледам на други геймърчета клиповете. За да мога да правя някакви неща, които един вид да са оригинални и да не се каже, някой да не ми каже, че ги копирам от някой. Затова по принцип не гледам други хора. Но напоследък ми стана интересно да видя някакви български пичове, да видя на какво снимат, какво се трендва в момента, какво гледат хората всъщност. Това чисто от любопитство и в момента вада само 30 фрейма, което супер много ме дразни. Да. И забелязах, че много хора, примерно хейтват някакви пичове с някакви малки канали, разбирате, просто които са почнали наскоро да снимат. Дай на такива пичове съм попадал да ги гледам, не знам защо. Просто ми беше интересно. И доста ми ядосва някой, като почне да псува някой, който започна да снима отскоро, да почне да го критикува. Не, в смисъл не, да го критикува е добре. Обаче да го псува вече е много грубо и много крайно. Един вид смисъл, да, смисъл не обръщам внимание на хейтерите и така нататък, аз не ги обръщам внимание доколкото се отнася за моя канал. Доколкото се отнася за каналите на други хора, които отскоро са започнали да снимат, по-скоро ме интересува, защото това е ужасно нещо. В смисъл да, за тези от вас, които също снимат клипове в момента гледат, мога само едно нещо да ви препоръчам. Не обръщайте внимание на някой, който се опитва да ви прави гадно. Не обръщайте внимание на някой, който иска да ви провали мечтата или това, което искате да се занимавате. Но също време, ако някой ви казва нещо лошо, също време може да има нещо, което да вземете поука от това. Например, имаш много детски глас. В смисъл, да, може би е обиден, но също време може би е вярно. Сещате се. Примерно си пълен пейрас, може би имаш гадна прическа или нещо такова. Сещате се. Това имам предвид. В момента не, с 30 фрейма просто е нереално да се играе. С 30 фрейма просто е ужасно да се играе. Сега разбирам какво ми е било на стария комп. Ужасно. Но поне ще говоря, не обръщате внимание на умиранията ми и другите глупости. Та... е доста тъпо да хейтвате някой, който отскоро започна да снима клипове и все още учи как да ги прави, как да се подобри и така нататък. И е просто досадно, разбирате. Просто вие, ако искате да се занимавате с нещо, ако някой ви каже принудителите на работа и някой ви каже, си пълен букук, не си върши работа, как трябва да ходи се би майката, някакви такива прости, някакво ще и стане гадно и на вас. Но имам преди, че съм забелязал, че пичовете, които примерно да речем имат някакъв микрофон, да в момента и моят е ужасен микрофон, знам, че вие сте ми го казали в коментарите, няма никакви проблеми, аз си знам, ще си го сменя този микрофон като мога, просто в момента не мога да събера пари да взема някакъв хубав микрофон, защото ако искам, ако си купа микрофон, ето пич, аутисля къфе. Като си купа хубав микрофон, като си купа микрофон да бъде хубав, не да бъде просто някакъв микрофон, който ще бъде същия като това. Така че, затова събирам пари сега, ще ги събера, ще взема хубав микрофон, за да снимам по-качествени клипове. Но до тогава ще се задоволявате с този гаден микрофон. Та... някакво... тъпо ми, защото някой се опитва да снима клипове и се появяват някакви пичове, които се опитват да го спират. В смисъл, според мен, на всеки един човек, който
се опита да се занимава с това, трябва да му се даде шанс. И в смисъл това е нещо, което в смисъл всеки може да се занимава с това. В смисъл да снимаш някакви клипчета, да говориш някакви неща, не мисля, че е чак толкова трудно. В смисъл да, някои са просто много големи дебилчета, които току-що обидих, нали, звуча хейтърски. Някои пичове просто сещат се, не могат да, не знаят с какви програми се снима и така нататък, не знаят технически как да работят, но за тези хора просто, нали, в момента не говоря за хора, които могат да използват някакви програми и могат да умствено така са информирани как се работи с гейминг нещата, как се снима, как се конвертира и така нататък. Просто според мен тези хора, които искат да снимат, трябва да им се даде шанс. Мисля, не може само двама човека да снимат и да кажеш копираш някой. Мен, честно казано, не ми пука, ако някой има някакъв никнейм свързан с моя. В смисъл по-скоро да, в смисъл бих си шегувал с този човек, че, нали, че има някакъв подобен никнейм на моя. Но това, в смисъл, сеща се, живеем в свободна държава, по никакъв начин не може про някой се напише Venom 9611 или Venom the Doctor 2 или нещо такова. В смисъл, не съм си платил патент за... не съм го патентовал това име. Така че, не мисля, че има проблем някой да се пише както си иска. Така че, който както иска, може да се пише някой Sparko 2. Между другото, телефона ми изписа, че Влади е качил нов клип, така че ако искате да го вижте, тук ще го е качил в 18 часа. А, заби ми живота. За какво говоря сега? Изгубих си мисълта сериозно. Ай, схванахте за какво говоря общо взето. За това, че ме дразни като някой псува пичовете да се опитат да се занимават с това. И да, точно. И че няма никакво значение кой копира, смисъл. Живеем 7 милиарда човека на тази планета и ако си мислите, че абсолютно всеки прави нещо оригинално, в смисъл няма как да стане просто. Все всеки трябва да копира от някой или да прави нещо подобно на някой. Например, има много игри, на които мога да снимам. Които са, в смисъл, по принцип не снимам на тях, но знам, че доста хора бихте ги гледали. Примерно, Дева, майка и Дева. Five Nights at Freddy, там Biomigova Isaac и така нататък. Просто някой ще ми каже, ти копираш от Gothic, ти копираш от PewDiePie, ти копираш от не знам си какво ви. И просто снимам с нещата, които са характерни за мен. Снимам на CS, както виждате, защото е характерно за мен. Характерно е за мен да снимам на Minecraft от време на време, характерно е за мен да говоря някакви неща, които другите пичове са просто някакви пълните бокуци и не говорят никога за тях. Просто те говорят само за игрите. То пич просто го зарежда, то пич просто го остава, се занимава с глупости. И все още вада 30 фреймов, в минигейм сервера вада доста повече фреймове. Извинявам се за това лак, не знам защо всъщност е така. Ето цетка. Някой ме стрелна за. Няма да се обръщам, аз се обърна. Да, жалкарам. Та да, не бъдете този задник, който хейтват другите хора, който ги мрази за нещо. Да, я знам смисъл. Просто не коментирайте, ако има нещо тъпо да кажете. Просто не дайте. Аз се въздържам много често от коментари на някакви много глупави неща. То не можа да го убия просто по най-тъпия начин. Знам, че всички напишат нуб в клипа. Ето, но аз и знам, че съм нуб. То начин няма се обида. Но ще взема пука и ще се опитам да стана по-добър в играта. Ето, затова имах преди, дами господа. Топ Бокук пак е тука. Най-накрая го убих, защото ми писна от него. Само при него ме спамва. То не знам как го убих и аз. То умря ли? То умря явно, окей. Ха-ха, това ми е любимото оръжие, сега ще видите. Дами господа, хора, които не сте играли CSGO, тук-що... Всеки момент ще видите най-великото оръжие в цялата игра. Това е единственото оръжие, с което можете да скъбите всичките 50 няколко патрона, които са вътре в пълнителя. Ето виждате ли, този път сетих за думата. В пълнителя и да не убият абсолютно никой. Най-великото оръжие. Майка ти в допарата, смешник. Ако вадах 60 фрейма, както вадах в мини-геймса, може би ще да показвам някои интересни килове. Защото доста съм тренирал също спрей контрола на тъпата МК, някой много ми пише. И то го оцелих в главата, на 8 на 9 кръв съм го оставил. Няма проблем, печага, жив и здрав да се. Това иска да го кажа, знам супер баналното е наистина да говоря за хейтери, защото много пъти съм говорил. И това е. Единственото нещо, което искам да ви помоля, знам, че много хора правят какво ли не, за да направят повече гледания в клиповете си.
че естествено следователно да вземат повече пари от това. Аз искам да ви помоля нещо друго. Защото въобще не ме интересува колко пари взимам от YouTube. Така иначе не е някаква сума, с която да мога да се преместя в къща някакво имение и да живея с наркотици и ламборджинита. Така че не ви моля да гледате клиповете до края, не ви моля да ги спамите някой и гледа, защото е много тъпо, но много мраз някой ми спами клип по Skype, да ме форсира реално да му гледам клипа. Мисля, аз съм си направил Skype, за да си пишете някакви приятели, лични приятели, а не с някакви пичове, че ми пращат клиповете и ми ги гледам. В смисъл, нищо лошо, разбира се, се опитват да ги промотират по техния си начин. Само казвам, моето мнение е относно това, че по някакъв начин това не ми е приятно да виждам такива съобщения. Това е. Без лоши чувства. Та. Няма ви моля да ми гледате клиповете. Е, това ще е много тъп, както казах. Но няма ви моля за гледане и за такива глупости. По-скоро бих ви помолил да коментирате повече клиповете. Защо ли? Защото по някакъв начин така повече... Да, я знам, общувам с вас един вид. В смисъл усещам, че някой всъщност гледа клипа, че се интересува от това, което говоря. Защото съм забелязал, че на българските клипове има много малко коментари на всички геймери. И това някакси ме дразни мен. Ще се върнем след като сменят мапа и ще продължим за тази глупост, за която говоря. Ето ни отново в играта. Говорих за коментари. И както ви казах, тези вас, които са зрители, мисля, не знам дали гледате клиповете просто за... Е така, колкото да си убиете времето, си успито съм ужасен. Или ги гледате, защото... Не знам, всъщност в момента, който говоря, няма абсолютно никакъв смисъл. Та... Просто... Някакси... Искам не само на мене, а и на всички други хора, които гледате, да ви помоля... Ако имате... Не, я знам, не е нужно да са въпроси някакви, просто някакви впечатления от клиповете, просто ги коментирате, защото... Тези вас, които снимат, сигурно също знаят какво е да гледат, да имаш клип, който си го качил и всъщност да изглежда сякаш никой не ти го е гледал и сякаш никой не се интересува от това, което правиш. Но аз виждам, че доста хора гледат нали, моите клипове, в смисъл то си личи, в смисъл не само по гледанията, по харесванията и така нататък, но нали, има коментари, но мисля, че можете и повече. Аз да взема мемката и да се занимавам с глупости. Или... Леле, съм малко ще ви кушам това. Така че ако можете, просто много бих се зарадвал аз и абсолютно всички други, които снимат клипове, просто да... Само един кил съм. Да коментирате повече по клиповете, мисля, че по този начин всички ще останем по-доволни. Аз ще отговарям по-често на коментарите, вие по-често ще коментирате. Както предполагам, знаете, от това никой не взима никакви пари. Така че не става въпрос за пари тук, става въпрос за... Не, знам, да имам чувство, че ги снимам тия клипове за някой просто. Е за това. Са в момента ще тролваме. Така че да, това е пичува. Ако имате нещо, питате каквото и да е, все едно с какво снимам с Фрапс? Най-баналният въпрос в историята. С какво конвертирам Sony Vegas Camtasia Studio? Майка ти в гъза. Да, 5 човека ако искате, умрете в кофите. Е, мислиш си, че с гръб исках така да му влезна Шано като Айдук? Не, Гева просто е уникално оръжие. Не мога да контролирам спрея, това е много легендарно оръжие за мен. Ето сега, тук има човек просто тук. Ооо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 
Направи го на солничка. Опа. Деца. Ето пиши сериозно, не ме оцели. Окей. Не знам, че в момента съм онзи задник в дедмача, който ви преебава абсолютно всичко. Защото игра с Негев. Но още по-досадно да играе някакво с 50, така че... Не убих този, който дори не исках да го убия. Няма проблеми. Също така, искам да ви кажа нещо за анбоксинг, което мисля да правя. Да, анбоксинг на кейсове. Ой, ле, ти купираш култра, купираш бодилча, купираш... Путка ми майна, купираш всеки... Ако искате...
да видите от мен анбоксинг. С удоволствие бих направил анбоксинг за вас. И с удоволствие бих раздал айтемите на вас. Но за съжаление, аз не съм много заможен човек и не мога да си позволя много кейсове, много ключове. Така че се надявам, след като сега ще залагам на мачове. Това беше добро. Ще залагам на мачове и ще се опитам да направя доста валю, доста ключове, да взема кейсове и така нататък. Мисля да направя поне, да я знам колко, поне 15 кейса да отворя на клип или нещо такова. По принцип 15 кейса това струват около 30 нещо евро. Така че да. И ако случайно искате ми помогнете с кейсове, ключове или нещо такова, с удоволствие... Аз ви моля като някакъв пълен бедняк. Доста жалко. Но да, ако някой иска помогне да сбъдна този анбоксинг, можете да ми изпратите някакъв айтем или някакъв кейс, ключ, каквото искате, някакво лече свързано с CSGO, след което аз мога да го продам, да взема ключове и кейсове и така нататък и да отваряме на клипове или на стрим, както искате. Също така мисля да направя скоро клип на Infamous, тази новата, която имам за PS4-ката, но клипа няма да бъде много дълъг, ще бъде по-скоро като ревю. Не знам точно като какво ще бъде. Така че пишете, ако искате да го видите това, другата седмица. Знам, че само CSGO снимам някакви глупави прости, дето говоря, но това е, значи giveaway-а. Ако някой иска също да помогне за анбоксинга, който мисля да правя, с удоволствие, супер много бих се зарадвал. И за всеки, който ми даде нещо за анбоксинг или нещо такова, ще му дам аз нещо в замяна, със сигурност, обещавам ви. Стига да бъде нещо в смисъл, ако ми дадете един кейс за 3 цента, не очаквате от мен да ви дам АВП Азимов. Но ако наистина някой така доста ми помогне и ми даде някакви неща, които ще... Така, също ще са масивни, просто автоматично получава от мене някаква игра или нещо такова. Или в най-добрия случай, ако ми даде нещо наистина много, много голямо, просто автоматично този пич снима клип с мене на анбоксинга или няма значение на какъв клип. Така че ако искате просто трейд линка за Steam ми в описанието, дайте каквото можете, каквото искате, не ви насилвам. Питам ви просто, ако искате да видите такъв клип, ако искате да помогнете. Така че да, знам, че звуча доста досадно като някакъв пълен нещастник. Но нещата, които ми се паднат от кейсовете, ще ги раздам, няма да правя това, ако ми се падне нещо, ако си го запазя за мен и така нататък. Така че, каквото се падне от кейсовете, за които вие сте помогнали, нали, да ги отворя, абсолютно всичко ще бъде за вас. Това ви го гарантирам, обещавам ви го. Така че, разбира се, айтеми за 10 цента сигурно ще ми се паднат с моя късмет, но ще ви ги дам и тях просто. Ето Вали ми пише в момента. Така че, да, това е, не хейтвите, ако някой иска да помогне за анбоксинга, който мисля да планувам. Ако можем дори 20 кейса да отворим, ще бъде доста и ще бъде доста радостен и предполагам, ще бъде доста забавен клипа, ми се паднат някакви щитави айтеми. Също така Infamous, за която ви говорех. И това е, дами и господа. Надявам се да ви харесва този клип. Ще се видим другата събота. Извинявам се отново, че съм закъснял с качването на този клип, но съм жалък Буков, който не уважава хората, които го гледат явно. Не, Банс. Уважавам вятски много, но просто не намирам време, защото съм много зает да гледам мачове в CS и да се тъпча с вредни неща и така нататък. Така че това е всичко от мен. Чао, peace out, niggas! И дъгадар, чао!